сила отново да продължа да живея, да обича. Именно ти ме разбираш само с поглед без вас. Именно ти ме усещаш както усещам те и аз. И не спирам да откривам, че красив е света. Пуснеш нито едно от изпълненията на участниците в моя отбор, абонирай се за каналът на Гласът на България в YouTube. Целите епизоди на BTV+ BG.